Здравейте! Тече усилена подготовка за следващите ни събития. Калин подготвя списъците с участници, като се свързва с всеки един от тях. Аз подготвям игрите и се надяваме да ви изненадаме с много нови забавни игри. Какви ще са събитията, ще ви разкаже Калин. Предстоят ни две срещи тази събота и неделя. Едната е за игрите за откриване на сродна душа, другата се нарича игри за откриване на нови приятели. И ще се радваме всеки от вас, който има желание да се запише, да посети нашата страница и да намери там въпросниците, които се попълват, за да заявите участието си. Каква е разликата? При игрите за откриване на сродна душа се стремим да свързваме необвързани хора на всякаква възраст, които чрез забавни игри по много лек начин да се запознават и откриват общо помежду си и евентуално това да прерасне в бъдеща връзка. Докато при игрите за откриване на нови приятели стремежът ни е да срещаме все повече хора, независимо от възрастта, но и независимо от това дали са обвързани или не обвързани. Те са подходящи дори и за двойки, които просто търсят нови контакти и хора, с които да си прекарват прекрасно времето. Ще ви очакваме. До скоро! До скоро!